Добро утро на всички. Днес отиваме на лагер Филаделфия. Цяло много съм развълнуван. Преди една-две седмици бяхме на Карандила, сега отиваме на Филаделфия. Ще бъдем във Велико Търново и ще бъде много яко. Але! Сега ще ходя до автогарата, си хвана влака до Айтос и от Айтос тръгваме с кола. Просто превоза ми е в Айтос. Готов ми е куфара, трябва да си прибера лаптопа и съм готов да тръгвам. Времето за сега не е много на наша страна, но няма проблеми. Тръгнахме. Тръгнахме. Тъй като все още е лято, не съм се подготвил за такова време. Имам Куди и Анцук тук. Но само това е, примерно нямам някакво яки или нещо такова, дето ако стане зверски студено да мога се стопля. Забравих да снимам, взех си записки и вече съм до гарата. Само трябва да взема билет и тръгваме към Айтос. Що бяга? Защото забравих телефона на касата и Вака ще да тръгне телефона, ще да остане в Бургас. Пристигнахме в най-хубавата държава. Айтос. Да не съм се щупил камерата. Някъде съм се щупил камерата, не знам дали. Да, ето вижте. Сега като съм бързал. Протектора. Вече сме готови, имаме топка. Не знам, що говоря толкова тихо. Днеска мързи, малко мързи да говоря. Ами не много ме валиш. Естествено, няма как без задръстване. Чайче, ще ме оставят на пътя. Пристигнахме в Търново след задръстване и такива неща. И да, сега отиваме към хотела. Оказва се, че има два такива хотела в Търново. Обаче едното е бизнес. Еди какво си, другото е просто еди какво си, забравих как се казваш. Супер много ми се спипах, след малко ще бъдем 50 000 човека и ще трябва да си говорим, да правим нещо, ще има бордови игри, а мен се спи и трябва да работя, взел съм си лаптопа. Да. Най-яките сладоледи, по-късно ще се върнем, тук обещавам. Браво, Добре. It's okay. My back. Добре, тук е студено. Давид, направи няколко снимки на нас, да качиш живота. Сме първи. Няма да бомбя. Кажи мускул. Аз иска да се фърля веднага в басейна, обаче е малко студен. Ще им. Започваме добре. Стая като стая, тъй като аз съм първи тук, имам привилегията да си избера легло и си чакай. Тук няма контакт, взимам другото. Като цяло стаечката е готина, има някакви интересни неща. Да видим. Гледката, като цяло е яко. Тук стънта за...
Дани Стояно. Един до друг е спря. Да, бе. Като цяло е много яко тук. Тук до лайбара направо тук мога да се качвам. По принцип бих предпочел това легло, защото е до прозореца. Обаче нямам контакт. На мен контакт ми трябва. Аз съм тук с лаптоп и с телефони, с всичко. Ето, пристигнаме и с квартиранта, с китарата, с работи. И да, ще снимам, ако нещо интересно се случи. Иначе имаме си и вода, приготвени работи. Ние не пушим, тъй че няма проблем. Телефон, кошче, друго има телевизор, климатик, картини, иконома. Не иконома, ми кабиш хаускипинг. Чакаме сигурно още 5-6 коли, така че ще бъде много хора, все ще има какво да се случи. Разбрах, че съседа ми е някакъв гангстер и не трябва да го гледаш прекалено дълго, иначе ще направи нещо. Къде Гош? Цял живот съм бил Бойка Джей, накрая стаята ми е две. Някой мога да спи. Още не сме пристигнали и вече сме готови за басейн. Ще кажа за плаж. Я да видим водата. Ама там беше... Между другото е добре. Фърлям се нещата и влизам. Look at Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out, watch out! KO! Here's the cover. В момента гледате. Тук имаме... Тюлен. Как? Тюлен. Тюлен, да. Тюлен. Морски тюлен. Прибираме се от басейна, защото много стана студено, защото вали. Изявахме по едно яйце. Да. Чупил съм си телефона, братли. Къде си чупил, бе? Ужас! Я не видя това да не е това. Протектора. Да, айде. Вой, човек, къде е? Отиваме да се изкъпим и сигурно ще слезем да играем някакви игри или не знам какво ми. Ако се говорим, Bad boys. между нас, ако се говорим, ти си брат. Ти можеш... Много ги знам. What you gonna do when they come for you? Ето го, бе. Ето ги. Така, гладни сме и решихме да се пуснем към центъра, да вземем нещо ядене, защото храната ни е чак в 7. В момента е 4:12. Аз не съм закусал. Опа! Мерси. Здравейте от телефона на айфона на Давид. От телефона на айфона на Давид. Отиваме сега на Марио. Фън факт, аз съм работил там преди една година. Не, в Сливенското Марио работих там за половин година. Как се чувстваш сега? Ти само снимаш. Остай малко да снимаш, защото ти си човека с кадрите, но малко към тебе да обърнем кадрите. Как си ти, какво чувстваш? Чувствам глад и съм изморен. Нощта, денят е първа започва. Да, макар че станахме рано, за да дойдем от Бургас до Велико Търново. Да. След малко ще ви покажем Хумана! Има хумана. Хора, аз имам първо дарахме джакпота на 3,50 са дреките. Сега да видим дали ще има нещо. Разочаровах се. Забравих да снимам. Ама иска да се намеря някакво худи, защото съм само с това. И да, отиваме към Марио. Добре, размислихме, няма да е Марио, защото то вече стана 4 нещо. И след малко
Да, ще идем в хотела. Да, след малко ще идем в хотела, ще има мега на охраната и ще вземем по една пица. Само е тъй да заложим. Да заложим глада. Да. И ще идем на бок масата, като прасета наистина. И като истински невидяли. Да. Добре, върнахме се в хотела, си оставим нещата. И ще се наложи да си оставя телефона, защото нямам никаква батерия. Общо взето днеска се настаняваме, няма да има нищо интересно. И добре, няма да има нищо интересно, така че мисля това да е последния клип за днес. Евентуално ако нещо се случи, ще снимам. Айде! В момента имаме събиране, да се каже каква е програмата. Точно още 2 минутки и започваме нашия тим брифинг. Свърши тим брифинга и сега след половин час ще имаме вечеря и след това ще играем настолни игри. Или евентуално ще работя, защото който работи за себе си, работи навсякъде. И избираш цвета. Обаче, когато сложиш тази... Вечер на настолните игри. Това остава цвета за игра. Boys will be boys. Втори ден на лагера. Забравих, че правя влог. Исках да видя на живо. Звънете от телефона на Дани. Давид. Да, в момента закусваме и после май ще ходим да се разхождаме или ще ходим в басейна или ще играем волейбол, едно от всичкото. И да. А сега сме на този замък, забравих как се казва. Царевец. Това и сега ще изглеждам на голяма люгофреша. Не помня как се казва. Голяма тумба сме. Сега ще изненадаме Оси, той обича камерите. На български. Значи, в момента отиваме до люлката на влюбените или какво беше? Или на смъртта. Или на смъртта, да. Как се гледа? При условие, че в хотела имаме басейн, спа, легло. Ние тук обикаляме с риск да наблъсна, защото няма тротуар. Какво направи, бе? Решихме да бягаме нагоре, защото ни е скучно. Идва кола! Вървим на някакъв офроуд път. Чакай. Нагоре има още хора. Някои се отказаха, някои отидоха на замъка. Все още не се знае дали още някой сега не може да се откаже. Да, някой може сега да се откаже. Все там някой може да бутне. Да ме бутне. Сега е времето, ако някой иска да ме Почти сме догоре. Какво ще направиш? Печо, ще правим групова снимка. Ние за това сме дошли тук. И последните станаха първи. Какво имам предвид? О! Айде! Бъде е много страшно. Люлката? Искаш ли да туде? Не! Ужас! Не, ставам. Много яко! Адреналината е голяма. Адреналината. Адреналината. Подиграйте, подиграйте се. Какво ще ви пъсти? Бутайте ма, моля бе! Обичаме те, Йоси! И аз ме обичам, бе! Ет! Не става, не може по-екстремно, съжалявам. Реално.
Значи, този вид, на това видео атракцията ми е... Аз летя? Сега ще летиш като един влак. Но деве бягах тук. Значи, Оси, понякога имаш ние такива бисери. Това е чара ми. Българи идеш да креща с пълен вик. Да. Скъпи хора, отбора на канихите спечели поздравления. Добро утро. Часа е 8 часа. Мисля, че сме трети ден сме тук. Станах малко по-рано, закусих. Сега ще чета малко. Имам си кафе, имам си китара. Цяло това е вайба за днеска. Всеки сън, който дадеш, съд пред моите нозе. Няма текста. Оп! Айде топката. Така, за Имам баскетбол, но ще я свалим после. този младеж. Дайте насам я си свали обувката. Топката първо да седна горе, в момента обувката му е там. О, не! О, не! Сами не и другата. Моля? Аз мога да скоча отгоре. Няма ли спортисти тук? Айде сега. Всички без теб. Кой фаща? Дай ми. Не дей към мене, аз ще падна. Аз правя видео, не знам що стоите. Някой да държи. Секретарът ти дойдоха на Велико Търново и разбиха национален паметник.
национален паметник. И наобратно. Защо? Добре, бе, лапе. Той долу ли е? Къде? Не бе, аз го чувам вътре. Той е вътре, що се качваш от там? Нати! Няма, той не е там. Давай, хайде. Излез, нали? Да! Правете нещо, той е за стори. Пастора не е казал да снимам за... Той е наед. Така, въпрос номер 3. Каква звезда е нашето слънце? Не моето слънце, нашето слънце. Идвам като човек в музикално училище и музикален университет. Смисъл, моля ви се. Да, значи пръстовката на кавала с дървена пръчка е същата, както е на гайдата. Гайдата има същата пръчка, само че закачена за мех. И реално... Няма клапа. Имаш точка, брат, може да си седнеш. Писал съм ти. Само казвам, добре. Последен ден сме на лагера. И сега сме се събрали. Тази вечер ще има вечер на талантите. И ще си мислим песен, ще снимаме клип. И имаме 2 часа. Аз вярвам. Така че накрая ще има, може би, най-новата хитова песен. Вирго направи ще е Пасти. Пасти. Това е Behind the Scenes. Яката песен, която ще чуете след малко. В момента снимаме музикално видео за Мулец! За песента, която измислихме сами без ChatGPT. Но откраднах... Не сме взели от никой за песента? Само от бита на Вирго. В момента сме пуснали таймер за 1 час. Опа! Таймер за 1 час и трябва да го направим за 1 час. Чай, обратно. Подява, да. Пусни пак от начало. Пусни от начало. Пусни от начало. Искаш ли слушалка, брат? Не, вие как ще чувате? Давай. Добре, дали? Добре, още кадри ще... Дай да направим още кадри от тук. И стигаме до нашето последно представяне. Това си е направо премиера. Тук като гледам. Така. Знаеш, става и замахай. На коляно падаме и молитви пам-пам. Дявола не бягаме, няма да се дам. Ако искаш се засагаме, пръстани си вдигаме. Смирение приемаме и егото оставяме. Да имаме мълчат в присъсието, шати всички падат и реват. Моля се да видят там, че дори да има скръп победа идва в нас, когато сме в духа, не в плът. Още от малки в такви брънчи. Чалки имаше ли гласови. Ако сте мъртви,
и ще ви съживим. Ще пуска палки, не бете твърди. Налага Филаделфия, не се използва грим. И всички по-красиви са, защото ти се стоим. Амин. Ще им си и не плащаме на Джо, боли кога грешим. Още отдавни. Стига толкова. Айде, стига сте приемали слава. Айде. Това нещо ни отне един ден днеска и един час да го обработим. Така че, Не сме питали това GPT въобще за текст, всичко е. Буквално сме група за един ден, разпадаме се утре. Само да кажа, че в този хотел повече няма да се върне. Да, чак октомври, чак сега го обработвам, нямах никакво време. Клипа е малко без завършък, защото се случиха много неща и се обработва чак сега, защото се случиха много неща и сега имах време. Надявам се този клип да ви е харесал. Хората, които присъстваха на лагера, със сигурност ще се изкефят. Наистина беше много яко и нямам търпение до година пак да се съберем и да имаме хубаво време. Освен изграждащо, също е много забавно. Изграждащите моменти не съм ги снимал, защото не знаех дали ще е интересно за влога, а и иска да се съсредоточа и да поема нещо, така че да, ще почна да качвам по-често клипчета, вече имам малко повече време, всичко е малко по в график, защото лято е малко по-хаотично и да, ще се видим в следващия клип.